вечна признателност на братска Русия. Ние сме тези, които казваме вечна признателност на великият цар, великият император Александър II Освободител. Ние сме тези, които казваме вечна слава на всички руски воини загинали за България, на българските опълченци, които браниха Шипка, на всички, които дадоха живота си, за да бъде свободна България, да възкръсне от мрака на турското робство. Вечна слава и вечна памет на нашите герои! Малко да ви спомня, да го видим, много нисък. Ето така да се виждаме по-добре. Да ви виждам и аз. Защото като ви гледам, изгрявате сърцето. Изпълвате ме с сила. Изпълвате ме с енергия. И мога още години наред да водя тази битка за България, така както я водих от 2005 година. И преди това, скъпи братя и сестри, днес е ден, в който празнуваме. Днес е ден, в който честваме освобождението си от турско робство. Но днес е и ден, на който ще направим равносметка за нашата политическа дейност, за нашата битка за България. Тази битка беше трудна. Тази битка премина през много удари, премина през много страдания, премина през много болка, но затова ние днес сме по-силни от всякога. Ние днес, без предатели, без отцепници, без хората, които предадоха каузата, сме по-силни от всякога. И всички знаят, че без атака няма България и без България няма атака. Атака! Атака!